Прекрасните природни дадености и богатото културно-историческо наследство на Черноморска Добруджа привличат ежегодно над 500 000 туристи. Развитието на туризма е невъзможно без създаване на устойчива екологична среда и това налага потребността от реализация на съответните проекти. Клуб Урго, с подкрепата на местните власти, реализира проекта Симор и демонстрира как може да се промени начинът на достъп до курортните зони, за да стане по-екологичен, безопасен и здравословен за туристите и населението. За сезон 2013 бяха създадени и разпространени мобилни пакети, показващи как може да се пътува без автомобил до забележителностите в региона. Все повече туристи посещават организирано историческите паметници в региона. За тези, които предпочитат да се разходят пеша или с колело, са създадени и маркирани екопътеки в резерватите Яйлата и Болата. Местните жители също предпочитат велосипеда. През юни 2013 в Добрич беше маркирана и открита обновена велоалея, свързваща центъра на града с парка за защита на природата и животните. На природата искам да ви поздравя, добре дошли и за това, че сте участници в този велопоход. Природата ще трябва заедно да пазим и правилата за опазване да спазим. Вие всичките добре ги запомнете. Събитието беше организирано като детски празник на мобилността. Децата се разходиха по велопътеката и нарисуваха своите виждания за екологичен транспорт.